Да празнува рождения ден на Адолф Хитлер, 20 април. Първото, което се набива на очи е тортата. Ягодова глазура, еделвайс от фондан и още какво? Шоколадова свастика. Остава Ева Браун да изкочи от тортата и картинката ще е пълна. Освен юбиляра Адолф, в компанията откриваме бившия заместник кмет на Стара Загора Тихомир Томов. Какво знаем за този човек? През май 2008 година той беше изгонен от Атака и принуден да сдаде кметския пост за носене на нацистка значка в деня на българската армия. Да обходим още веднъж масата. Отдясно разпознаваме Спас Пашов, който за разлика от Томов е действащ общински съветник. За него знаем, че е напуснал Атака заедно с отлюдстването на Тихомир Томов и в момента е в ролята си на независим. Независим, но не и от фюрера. Но свастиките тук са не само по сладкишите. Има ги по мускулите, в убежденията. А може би и по бельото? Точно така се празнува рождения ден на фюрера. Но какво следва от това, скъпи приятели?